Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Този епизод ще бъде посветен на двубоя между Левски и Лудогорец. Даже по-скоро не толкова на двубоя Левски и Лудогорец, но по традиция си правим епизодите след двубоите на Левски и на ЦСКА София. Много малко казвам, не толкова посветен на матча Левски и Лудогорец, защото мисля твърде малко време да отделим на самия двубой, който не произведе така желаната новина от Синя България да бъде прекъсната черната серия от срещи без победа. Станаха вече 11 поредни шампионатни мача без успех за сините, което си е антирекорд в цялата история на клуба. 0 на 0 за самия матч, според мен, особено през първото полувреме, тотална доминация на Левски над съперника. Второто полувреме може би малко по-изравнена игра, но отново според мен с определено надмощие на Левски. Да, може би чисти голови положения бяха в полза на Лудогорец. Имаше едно излизане на, т.е. две излизания на Кирил Десподов сам срещу вратаря, от които не можа да се възползва. Но общо взето и до там приключиха и ситуациите за Лудогорец. Самия факт, че Лудогорец завърши двубоя без точен удар във вратата на Левски, мисля, че е достатъчно красноречив. Другото, което искам да отбележа от самия матч, е, че за пореден път се оправдаха думите на Станимир Стоилов, който каза, че при нормален терен Левски ще демонстрира съвсем различно лице. Мисля, че всички се убедихме, че действително това е така. Левски изигра, поне за мен, отличен двубой срещу... Всъщност не знам вече дали е най-добрият отбор в България, но със сигурност един от най-добрите отбори в България. Отличен... 11-кратен шампион, действащ шампион. И дали, ама в момента не е лидер в първенството. И затова казвам, че не знам вече. Да... Но определено клуба с най-висок бюджет в България, с най-скъпите трансфери. За пореден път беше надигран от Левски на Станимир Стоилов. И така, отново Станимир Стоилов беше прав, макар и многото присмех, който отнесе, когато говореше за терен. Ето, нормален терен, да не кажа отличен, много добър, добър съперник, футболна атмосфера по трибуните, за пореден път шапки долу пред феновете на Левски, които почти изпълниха Герена, страхотна атмосфера. И Левски демонстрира това, което футболистите на Левски демонстрираха това, което ги учи старши треньора Станимир Стоилов. Може би... Не искам да критикувам и никой от футболистите, защото според мен се раздаваха максимално, но някак се новото попълнение Рикардиньо за пореден път в официален двубой ми се загуби. Но да не навлизаме в подробности, казах, че малко време ще отделя за самия матч, защото мисля, че дали Левски ще има в момента точно 11 поредни матча без победа, 15 или 115, не е от чак толкова огромно значение. Да, не е маловажно, но не е от толкова огромно значение. Може би преди да премина поне според мен към същината, Жоро, ако нещо искаш за самия матч да кажеш. Мене малко чудо, че кажеш, че няма значение. Що да няма значение? Затова се коригирах, че не е от толкова огромно значение, ние че няма. Те са 10 или 11 вече, няма значение. Ами си. Както да е сега. Значи, да, в интерес на истината, действително, ако говори за това, за което аз мисля, има по-сериозни проблеми за решаване, които може би зависи наистина генерално бъдещето на Левски. И това е по-важно да се реши веднъж завинаги. Аз мисля, че... Този разнобой, който се получи в ръководство, който всъщност се знаеше от месеци, но вече бе обявен публично от Кирил, от Иво Ивков. И така, незнайно за мен, така премълчавам от Сираков поне на този етап, това създава вече напрежение на ниво ръководство, напрежение сред феновете. Поне вчера не се видя на матча напрежение сред футболистите, но не може да няма много казва мнение. И затова аз мисля, че това е много по-важно да бъде решено. Естествено, само да доуточня. Казах, няма такова огромно значение, най-вече с оглед на факта, че в едно от предните предавания бях споменал, че Левски навлиза и в игрова криза, която категорично беше превъзмогната в
вчерашния матч с Лудогорец. Левски показа отлична игра, затова казах, че няма толкова огромно значение, защото очаквам с такава игра още следващия матч Левски да прекъсне тази негативна серия. Не толкова, че наистина няма значение. И щом като има игра, победите ще дойдат. А Левски показа стойност на игра вчера. Да, точно това имах предвид, че е много по-сериозният проблем пред Левски. Разнобоя по високите етажи на Герена. Който вече официално беше заявен и от изпълнителния директор Иво Ивков и от старши треньора Станимир Стоилов. Много ми се иска, вярвам, че това са най-правилните хора за Левски. Президент, собственик Наско Сираков, изпълнителен директор Иво Ивков, старши треньор Станимир Стоилов. Добавяме генералния спонсор като спомагателен към всички процеси на Герена. Наско Сираков, защо премълчаваме? Тук, каквото имаше да се казва, всъщност се казва, необходимо ли да се налива още масло в огъня всъщност? И какво да излезе да злослови срещу... Аз не бих ги нарекал служители на клуба, защото за мен ролята и на Иво Ивков, и на Станимир Стоилов да излиза, излиза далеч от тая на някакъв служител. Менеджерите на високо ниво. На изключително високо ниво и двамата в, спортивистка страна, в своите области. Мисля, че затова казах, че за мен това е най-доброто, което можеше да се случи на Левски. Добре, въпрос е, къде се крие дявола? Всички болни левскари. Болни левскари, ма някъде нищо не мога да разрият баланса. Аз затова искам да призва за едно четворно обединение, ако така можем да го кажем. От едната страна Иво Ивков и Мъри, от другата страна Наско Сираков и генералния спонсор. Всички са достатъчно успели в своите области, достатъчно интелигентни, да седнат и да се разберат за доброто на Левски, ако трябва някой, някаква част от егото си да преглътне. Но да седнат, да изчистят различията помежду си, или поне, то е ясно, че Иво Ивков го каза в прав текст, че има разминаване в визията за това как трябва да спаси Левски. Ето сега се блокирани 30% от приходите. Примерно, което той изрази несъгласие с този принцип и каза, че са пропуснати 6 милиона да бъдат реализирани приходи от трансфери. Именно, затова казвам, явно има разлика. С което обаче явно Наско и Сие не са били съгласни. Ами... Можем само да гадаем. Той самия Иво Ивков каза, че до последното, ако не бъркам дано да бъда точен, каза, че 2 часа преди официалното пресъобщение от Драган Шолок, самият той е научил, че сделката пропада, като до последно всички са били убедени, че сделката ще се случи. Там пък е пълна мистерия, как станаха нещата. До последно ушким всичко беше... Да, после възнаха и дългове на Шолок през фондове и компании. Но както и да е, минало за минало сделка няма, аз пак казвам, положението всъщност в Левски не се промени. До сега нямахме собственик с милиони зад гърба си и сега продължаваме да нямаме. Така че генерално положението не се промени. Защо до един момент всичко вървеше в синхрон, клуба се извади от блатото, от изкуствената кома, от изкуственото дишане и тръгна мощно напред, и като клуб, и като отбор. За мен тук остава голямата въпросителна, защо в един момент нещо се причупи. Иво Ивков определи като някакъв такъв водоразделен момент мачовете с Паук, че след тях явно вече е имало намеса в работата му. Няма да някой друг диригент според теб? Че въобще не искам да си помислям, че някой мога да дирижира на Наско Сираков, Иво Ивков или Станимир Стоилов какво да правят. Или може би някой манипулатор, умел ловък. Не искам да влизам в теории на конспирациите. Ами ние няма достатъчно данни, просто това, което виждаме.
Но примерно аз съм, сега като се размислям, 6 милиона лева, ако бяха влезли при Модел, отбора ще да бъде отслабен с тези трансфери. Но това е повече от половината дълга. Ами в интерес на истината, Жоро, не съм много убеден колко ще ще да бъде отслабен, защото според мен, пък и то не е само според мен, то е така, Кристиан Димитров беше взет именно с мисълта, че един от централните защитници ще бъде продаден, било то Хосе Кордоба или Сундберг. Те всъщност оферта за Кордоба ли беше? Оферта беше за Кордоба, да. Да, беше сериозно. И за Андриан Краев? Андриан Краев, там се заявил с тази цел Асен Чандъров. Дори да бъде временно, отслабен ще да бъде временно и движението има, има достатъчно подход и качество и умение да компенсира нещата с работа. Въпросът е друг, че 6 милиона плащаш повече от половината на НАП, после дори ти може да ги разсочиш. Да, може би в ония момент са разсъждавали по начина, че в крайна сметка като дойде един солиден инвеститор, и все пак иска да има и нещо на среща. Да не се разпродава отбора, макар че двама футболисти е силно казано да кажем, че е разпродаване. Още повече, преди една-две години, той самия Марио каза, тогава футболистите струваха една стотинка и половина лицевик. Сега вече дават милиони. Каза, че няма оферта, че за нито една стотинка. Не за стотинка и половина, ми за нито една. Докато сега да, виждаме за какви цени става въпрос. Да не говоря, че Кордоба беше резерва в Б група. Взеха го. Когато беше взет от Мари. Един такъв трансфер от всякъде е в сериозен плюс на плюс. Но дори това вече аз не го считам за такъв проблем. Минало, заминало, станало е, не са продадени. Гледаме в настоящия момент. И от тук нататък, пак казвам, мисля, че всички тези четирима, които са замесени в ситуацията, са достатъчно успели, интелигентни, можещи, знаещи. Убеден съм, че всеки един от тях милее за Левски. И в името на Левски трябва да седнат, да изчистят доколкото е възможно различията, с някакви отстъпки, може би от четирите страни, да изберат един план, по който да се върви. И между другото, за да не забравя, аз съм категорично за, наистина, това, което призовава Мари, истината, цялата истина да излезе наяве. Кой, какви дългове натрупал, какво, защо, как, по какви причини. Всъщност за този... За да искаш от феновете, солидарност. Те трябва да знаят защо се е стигнал до това положение, и искат ли да помогнат, след като вече знаят цялата истина. То дали искат да помогнат, всъщност въобще не мисля, че не стои такъв въпрос на дневен ред. След като заброени часове, след близо 10 милиона за една година, заброени часове се събраха още над 100 000 лева по сметката открита за дълговите към НАП. Но тези четири страни, т.е. те са две страни с по двама силни в тях, да излезат и заедно да дадат един сигнал на левскарската общност, ето заедно сме, ще се борим до края в името на Левски. И тогава съм убеден, че още повече ще се засилят даренията, стадиона може би ще е пълен всеки матч, официалните магазини на Левски на Герена и в Бургас са скупени. Така, което се генерира постоянни приходи. Аз мисля, че пропускаш нещо обаче много важно. Което за мен така, като че ли сериозен аспект, че предреши финансовото бъдеще на клуба. Това е емитирането, планираното емитиране на акции. За това просто за 15 милиона. Жоро, умишлено не ги споменавам, защото там си има съответните процедури. Това е сериозен... То не може всеки да, който е решил и да емитира акции. Трябва да бъде одобрена самата процедура от точно така. Трябва да бъде одобрена процедурата. Едва когато това всичко се случи, тогава можем да седнем, ти си по-икономически запознат, тогава вече да ясно, ама... разискаме ситуацията. Това е сериозен ход, защото кой ще изкупи този капитал? Все още не знаем колко акции ще бъдат имитирани, на каква стойност ще бъде съответната акция. Общо, аз говоря колко ще струва една акция. В какъв пакет ще се продават акциите? Да, това те първо предстои да бъде уточнено, но самата... Какъв процент ще бъдат от общите, които са на клуба?
Дали ще мога аз с моите скромни финансови възможности да си купя някакъв пакет и още да кажем 10 000 като мен да си купя такъв можеш. Пакет, или ще са разпределени така, че един голям мераклия да си ги купи. Нека да видим какво, защо, как и тогава да го обсъждаме в момента. Това предстои първо да бъде прието на общо събрание, което е април месец. Не така беше април месец. Точно така, в момента стреляме в тъмното. А след това ще трябва техническата процедура, която ще отнеме още месец. В момента всяко нещо би било стрелба в тъмното, така че няма смисъл да... Логиката е интересна, логиката, защото това начало да бъде вкаран свеж капитал, обаче и нови собственици. За мен в момента от основно значение, пак казвам, четворно обединение в името на Левски. Добавяйки феновете на Левски, петорно да го кажем, но те феновете на Левски винаги са зад клуба, винаги са зад любимия отбор. Както се казва, те са извън всякакви класации. Така че нека тези четири страни да застанат рамо до рамо, да седнат, ако трябва 48 часа да дискутират, да дебатират, да спът на Герена и да излезат дружно, за да дадат един ясен сигнал на феновете на Левски. Ето, в името на Левски ние изчистихме различията, избрахме стратегия, така и така ще се процедира. От вас искаме пълни стадиони, по 10 лева на човек на месец и каквото и ще да в момента се говоря и така да... Изкупен магазин и така нататък. Ние ще направим това, това, това и това. Ще търсим сериозен инвеститор тип Шолак или ще търсим 20 малки инвеститора или спонсора. Сега се сетих. За мен това е първата основна крачка, която трябва да се направи. Плюс пак казвам разкриването на цялата истина. Аз тук съм 101% зад желанието на Мари. Следва продължение.